Сега ще ти покажа как лесно може да си направиш червен пипер у дома. Първата и най-важна стъпка е да накараш баба си да измие, да изкара семките и да нареже чушките на две. Следващата стъпка е да напълня дехидратора. Първо бях решил да ги направя през ред, за да може въздухът да циркулира по-добре. Но след това реших да напълня машината догоре, за да може да събере повече, тъй като имам повече чушки. За две решетки не ми стигнаха чушките, но утре повече. Сега пускаме машината. Ще я настроим не на 55 градуса, а на 50 градуса за 10 на часа. Следващата задача е най-трудната и най-бавната. Трябва да направим всичко на прах и да прекараме през това сито, за да може да се получи ето тази финна фракция. След това задължително поне още за час ги оставяме в дехидратора, за да може да ги изсушим напълно и да извадим влагата на 100% преди най-интересната част – пакетирането. И ето това трябва да се получи като краен продукт. От 10 кг чушки извадихме около 1 кг червен пипер. Успех на всички!